3. Окей. Да. Започвам да играя Battle Royale в преследване на Виктори Не бе, банан. с моите приятели. На Да, кой бос обаче? на новия. Той Добре, е аз не ги силен, знам. доколкото разбрах е силен. Между другото, извинете, че не снимах видео на апдейт, ама просто бях много заед и сега го И аз. снимам. И като за първа игра трябва да направя Виктори. Аз трябва. Да. Хора, буквално аз днеска направих Виктори вчера. Да. Аз също съм почнал, аз изобщо съм влизал в Battle Royale този сезон. И аз така. Как си направил тогава Виктори? Абе, млъквай! Да, значи Християн явно е играл много вече, защото е направил вече Виктори. Добре, аре. Брат! Ужас, чек, Рер, новата помпа в глава бие по 161. Ама къде скачаме? Аре, кажи ми, това е супер гадно. Коя нова помпа? Е тука. Да, е много Ядай. Ела, Може да видим? ще покажа. Да, ето я. Тая. В глава бие по 161. Добре, къде там ли? Много съм разочарован. Между другото, Добре, защо има буст на FNCS? Аз ще играя. Имаше Halloween апдейт. Брат, на мен ми е забило и виждам отдалече. Някой е супер. Аз кажем сега. Е там. Добре, айде. Мони, аз съм по-голям левел от тебе. Брат, аз не играя чак толкова много. Аз играя по половин час на ден. И си толкова голям левел. Брат, аз този сезон също... Миналия сезон бях много по-тъй играл, обаче беше по-трудно. Добре, първи Battle Royale за апдейта. Да, с още едно Виктори. Да. Уй! Брат, как ми скара кръва. Чакай, стой и пази. Горе се бият вече. Мати ми открадна оръжието, човек. Брат. Християн се бие. Аз съм забрал... Брат, аз съм забрал... Пригласи много, не ми даде. Аз съм забрал много Fortnite, Аз съм забрал много Fortnite. Да, игра вчера. Не найде. Видяхте ли как не можах да оцеля тази ботка? Да, видях. Айде, изкупих цялата мъжа. Не знам. Кой е? Но, не е сега. Аз когато не съм играл. Аз последно играх. Аз вчера играх просто съм много. После си скъп. Дай ми Rocket Run. Опи, човек. Yes! Падна ми се Rocket Run. Има човек при мен. Брат, аз не виждам нищо.
И аз отивам към боса. И аз сега идвам. Ма при мен има човек май. Ма аз не отивам през тайна профил. Християн е за теб. No, Мартела. Някакъв зад мен, аз дори... Внимавай! What? Ой! Есть бомба! Аз обърках с моли, бе. Балък! Чайте само да се хилна. Окей. Има ли МК? Чайте само да се хилна, А тук защо няма никакви неща? Брат, сега е някаква добра SMG. Не съм отишъл. Брат, аз имам всичко ми е лилаво, освен мемката, която ми е златна. Ти си късметлия, бе. Чай, Диего! аз ще му хвърля такова. Нямам кумърче! Антигром! What? Той е много силен, аз му набих толкова много ракетки. Ай, вече ме убиваш! Може ли катаната? Че, аз не съм я ползвал. Ама аз не съм играл изобщо. Добре, аре, катаната ви давам. Не е за тебе. Има ли картата? Има ли ки карта? Хора, Брат, не съм взимал нищо от тебе. Добре, добиваме. да, знам това е. Няма никъде. Ме нокна цял път, защото ми забива. Не ми прави да ми грома. Защо са толкова силни тия ботове, бе? Не знам, аз се махам. Трябва ми някакъв кил. О, зоната! Дайте бързо към зона. Откъде, бе? Откъде? Елате, оттам е зоната. И на мен. Не, бе, хора, идвайте по стълбището. Аз отидох през другия път. Аз отивам към следващия бос.
Да. О, не, хора. Аз какво правя? Аз съм в... Добре, почвам да бия боса. Ама уби боса! Какъв бос, бе? Брат, аз ги унищожих за една секунда. Брат, кафето! Остави... Брат, не, остави го на 5, на 15, аз какво 5, бе? Не, на 10. Глей го, бих го, бах ти. Ами тук, бе, къде бягаш, бе? Майко, защо така ботки ми се падат, бе? Как им идея? Гледай, бе. Майко, тук стакнахме всичко. Трябва да взема това златното. Или ако е възможно, е епик. Аз май се спея. Ама има хора. Не! Как стана това? Монела, моля те. Не мога! Взимам това златното! Марти, моля те. Ето ме, тук съм. Каква глупост направих аз. Опе, Странно ми е май да там не играя. видях нищо. А, да! Откъде ме стреля? Ой! Уй! Изкара ми е кълът това да ми дава. Не ги виждам! Аз ще Дайте си ми взема патрони за бомба, емка. ти е мари свърши. Аз ще взема 17. Майко, ние сме супер стакнати. Ето ти помпа. О, Хора, ето ви е тако. Това е много опин. оп, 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 оп. Оп, откъде? От лобито. От лобито се стрелят. Ама аз не съм на макс. Аз съм на макс. Да, от 200 метра ще ги научите. Да. Ти ходи да си биме. Вие къде сте, бе? А вие Горе на сте тук. дървото. О, лама! Чакай, върши се. Аз идвам, хора. Аз. Елате тук. Къде си, Мони? Е, тук, бия се! Убийте ги! Тя е за някакъв патрон, ще вземем къв.
ето ви DMR. Той ама не беше много. Има такова. Уич Брум. Има Уич Брум. Как се казваше? Чакай, аз си взема гиня. Аз не искам. Майк, хора, на мен всичко ми е стакнато. И на Макс мене. ми е стакнато. Ама аз съм на Макс. И аз. Добре. Айде. Аз си Елате към рифта. Той къде е? Е, тука. Аз не те виждам. Ето те. Айде, Да, към всички река. едновременно. Едно, 3, две. 2. Лончпад. Е, там долу, там долу. Окей. Аз съм направил това, което... Та победа ни е в кърпа вързана. Нали? О, ще взема това. Мони, аз ти препоръчах Legendary безплатно от мен. Ти препоръчах. Мони, ти буквално пред очите ми излетя. Мале, Мони, ти как отидахме толкова далече, бе? Ти биеш ли се? Е, тука! Отивам на рифта, Мони. Обстрелват ме. Ти къде си? Дразня ги. Ти на Лонг Айланда ли си? Не, сега се качвам. На Лонг Айланда? Вече съм Идвам. с мапки. Тук си гиня. Аз се взема. Коронка. Застрои ме. Само един ли е? Не, двама са. Бай. Да, много са. Да. Супер много са. Откривам ги. Всички падат. Сплит. Още не идват. Да. Брат, ние как оцеляваме това? Ето тук има някой май. Внимайте! Внимайте, да. Внимайте. Как не се качи? Внимайте! Не се лети към нас. То лети. Откъде не обстрелват тия, бе? Това беше моето едното. Къде това? Внимай! До нас! Отгоре са! Пада ти! Кой ме бие? Хора, аз буквално не знам какво се случва. Да, си избягах. Марти, бягай с рокет рама, с катаната. Аз не знаех, че ще... Марте, лая тук има.
О, брат, дайте към зона. Те ни бият. Браво, бе. Ох. Дайте към зона. Хуй! Ти полетя ли му? Не, сега чакам да ми се презареди луч брума. Добре, къде сте? Ние в зона ли сме? Аре към новата зона. 5 човека! 5 човека, 2 човека, 2 човека. Ребутнаха. О, те са мъртви. Охо. Майко. Ага. Те са мъртви. Мъртваци. Аре, бе. Той сте снайпер. Кога станахте 7, бе? Преди открито ребутнаха. Брат, аз имам за май да свърши, аз ще ги наспама я. Я не, аз ще не сладбюс да взема тоя. А или Марти, ти вземи сладбюса. Ти вземи сладбюса. Ой, ти с някой гледаш ли се? Не, ще гледаме до хора. Видя ли някой? Мони, ела при нас, че ние не можем да се качим. Сляга долу. Аз ще взема му. Някой бой. Да, тук. Видам го, при мен. Моли трогата да не! Брат, дайте ви от коронка, дайте ви от коронка за мене. Аре, правим злата. Дайте, внимавайте ли внимателно гледайте. Защото я си искам коронка. Айде! Злата Виктори, бе, хора. Ciao,